Здравейте, уважаеми зрители, започва 23-я кръг от втората Бундеслига. Гройтер Фюрт посреща тимът на Ахен. Един много лош сезон за Гройтер Фюрт, ако не се лъжа, в момента са на 14-та или 15-та позиция в класирането. Схемата им е 4-4-2 за този двубой. На вратата Петкович, пред него се Широк, Суарес, Карасвал, Шмидкал. В халфовата линия Нехрик, Прип, Инуи и Пектюрк, а на върха на атаката ще бъдат Ньоте и Шахин, тъй като Ошеан, какъв те там, е наказан. Ахен с схема 4-1-3-2. На вратата Хамид, пред него са Фалкенберг, Опара, Фейшхамел, Скарц, Суарес, Ларсън, Ферейра, Мой, Гюрнел и Перея. Берге е наказан. 6 победи за Ахен, 3 равни, 1 загуба като гост, 16-8 гол разлика в тяхна полза. На този стадион 3 мача, 0 победи за домакините, 1 равен и 2 победи за гостите на Ахен, 6-3 в тяхна полза при головете. Иначе общо Фюрт имат 1 победа срещу Ахен, 4 равни, 2 загуби при гол разлика 6-8 в полза на Ахен. Така, времето е добре, най-сетне времето е добре и да се надяваме сега Ахен да покажат това, на което ще са способни. По принцип, или пък да видим дали Фюрт ще покажат по-добра игра и в крайна сметка ще успеят да победят собствения си стадион. Никакъв пропуск на Ньоте. Мина като пътен знак защитниците на Ахен. И бих могъл да кажа голям късмет за тях. На този стадион Ахен играе много добре. Както вече разбрахте. Оу! Две победи, един равен, като бих могъл да кажа, че при равния Фюрт през първия сезон всъщност изкараха доста голям късмет. Сега топката е към Дани Ферейра. Не успя да я спре топката, да върне към Перея. Може сега. Пасът му към Ларсън, който шутира, само че беше подсечен. Опара, виждате само колко е сигурен във въздуха. Наистина много малко топки не успява да лови. И сега отново Опара. И колко отново Мой не успява да промъкне тази топка. Колко само пъти се получи този сезон това нещо. Браво на Фалкенберг сега. Съвсем малко само не достига. На Мой да прокара тази топка. Сега да видим Нехрик. Вижте колко е бърз Опара само. И колко е мощен. Центрира на втора греда и гредата спасява Ахен. Колко на пръв поглед никакво положение. Опара сега по топката към Скарц. Аре, с нея сега. От няколко кръга футболистите просто не искат да ме слушат явно. Ето пасът е към Алберто Перея, ще може ли да шутира? Не успя. 10 гола мисля, че има до момента Алберто Перея за сезона. Широк, ето този футболист исках да купя. Не искаше, не искаше да идва удар отново. Карасвалов се представи добре във въздуха. Тук българин, сега Ньоте. Пасът му е към Пектюрк и Фалкенберг само. Съвсем лекичко така.
отмъкна топката и започва отново постепенна атака на Ахен. Окей, Мерсия към Ларсън. Мой. Разтегля към Скарц. Корнел. Една от ключовите фигури през първия сезон. Сега Перея се опита веднага да подаде към Мой, ако не се лъжа. Как може такъв мал шанс само да гони Ахен през този полусезон? Алберто Перея сега към Мой. Успява да навлезе сега Мой. Той ще цитира към Корнел. Удар на Корнел. И какъв само шанс. Какъв шанс. Добра игра от страна Ахен. Можем да го кажем преспокойно. Липса обаче последното докосване. Иначе от към разиграване Ахен се поставя добре. Перега сега към Дани Ферера и ще има засада на Мой. Още не иска да е опасен, но както и да е. Дано и днес Ахен успеят да победят. Опара сега с топката. Защото не трябва да се подценява този играч, тъй като е много силен физически. Сега Перея видя Дани Ферера и Ферер не успя да почукте топката към Мой. Така завърша първата част при резултат 0 на 0. Ахен имаха добри положения. Корнел обаче не успя да реализира най-сериозното от тях, иначе и домакините със своите възможности. Виждате, широко удари горната града. Наистина много комичен гол може да се получи. Здрав пач се получава, обаче трите точки със сигурност, по-точно точката не отстройва гостите. И ще видим дали те ще успеят през втората част да вдигнат темпото. По два удара и по един точен и за двата отбора през първата част. Не от най-интересните матчове, но и двата отбора са така малко по-предпазливи. Гостите се нуждаят от точки в борбата им за оцеляването. Няма как да иначе. Фейшхам сега. Пас към Алкенберг. Той към Ларсен. Опа, пиш чака малко, да види как ще се развият нещата с Мой. И добър пас сега към Ларсън. Той центра, о, доста върна. Ако не се лъжа, беше Перея това. Горнел сега, о, колко малко не стигна да мине този пас. Мидгал сега с Лекфинт, Суарес, Мой, успя Мой, да успеят да се постави добре. Перея към Фалкенберг, Ларсън към... Ох, глупав фейкшот! Широк. Ох! Страхотно се отигра това положение. Малко грешка следствие на защитника на Ахен. Ето, че Мой веднага иска топката, виждате. Доста така здраво работи този играч. Перея сега. И това трябва да бъде дуспа!
И няма дуспа. Току-що направо съдията се подигра отново. Горнел сега към Фалкенберг. Много добре знаят кой е Фалкенберг. Фюрт. Ох. И опара отново. Барсън към... Защо? Точно когато трябва да тръгнат, не тръгват. Съдята отново ще да свири някакъв фаул в полза на Фюрт. И много добра възможност сега за Фюрт пък. Да видим опара, кога ще върне. Виждате колко е бърз опара, само... Браво! И грешна паста Суарес. Шахин. Ларсен е сега с топката. И чака... Може да тръгне, но той не тръгна, така е вече. Топката не излиза в тъч, също така. И какъв пас само към Шахин. Да видим Шахин как ще отиграе ситуацията 1-0. Хахен, няма да ще разбиват рекордите, антирекордите през този полусезон. За огромна жалост, 78-та минута, Фюрт вкарват за 1-0. И за жалост поставят под съмнение играта на Ахен. Виждате Горнел доста издръжлив. Не оправдава очакванията, обаче за жалост той... Дани Ферейра ще напусне. И много лошо, много, много лошо. Няма ги ударите, изобщо няма играта от първия посъл. Може би защото не съм играл отдавна, предполагам. Може би, защото го няма Тонев. Знам ли аз вече. И ето отново много малко не достига. Само виждате сантиметър, че не достига за перфектния пас. Клаус писа място на Нехри. Но не вампира Клаус, за жалост. Пасате сега към Перея. Какво ще направи испанеца? Няма и няма. Скарт задържа топката. Пасате сега към мощта Бьорвен. На кой обаче да подаде? На ръба на засадата е Перея. И възможност сега за Бьорвен и засада. Ех! На ръба на засада играеш целият състав на Ахен. Йелен хъза място на Прип. Йелен мисля, че беше в ФФЗ Франкфурт, ако не се лъжа. Той беше свирен фаул в полза на Ахен, което е нещо невероятно мисля. Тонев сега стопката. Пасва към Бьорвен. Вече обаче няма какво да прави с нея. Не се тръгна точно когато е трябваше сега. Пасът е към мой. Да види мой. Не. И край на този двубой. Ахен губи с 1-0 от Фюрт. За огромна жалост при тази визита. Без победа за сега за този полусезон.
Явно нещата доста лошо тръгнаха след загубата с Байерн Мюнхен всъщност. Много, много лошо тръгнаха тези неща. Вече в последните три мача две загуби и Фюрт в момента дават възможност на Дюсбург и на Бохум да застигнат Ахен. Честно казано, Ахен не играха лошо, но твърде много просто се събират защитниците на гост на Фюрт и не само на Фюрт, направо не може да се диша от тях, така да се каже. Дори срещу Фрайбург беше по-лесно да се играе. Сега виждате, Фюрт намериха явно перфектната комбинация и този пас почти беше колепен. Може би не трябваше да изкарам вратаря, но крайна сметка отборът успява да създаде някакви по-сериозни опасности. Нито далече от редито нищо, просто не се освобождава, няма такива. Виждате, 4.60 за Суарес, ужас. 6.80 най-високата оценка. 3-2 са ударите, 2-1 в полза на Фюрт, 0-0 коренера. Мюнхен се победи, Унион Берлин с 3-2, Енергийк Котбус се справи с ФС и Франкфурт 3-1. Ауе, Ханза 1-1, Инголштадт, Фрайбург 1-2, Карлсруе, Динамо Дрезен 2-2, Дуйсбург победи Брауншвайг 4-1, Падерборн, Санкт Паули 1-2, Бохум, Дюсселдорф 3-1. В класирането Фрайбург и Енергийк се отдалечиха с по 52 точки, Алемания с 48, виждате вече само на 4 точки след Дюйсбург, а на 5. Бохум, това ще са отборите, които ще се борят. Ахен има три гостувания точно на втория, четвъртия, петия. Нещо ужасяващо, иначе Мюнхен 18-60 са на следната позиция в момента. Динамо Дрезден леко полеко се стабилизираха, иначе дъното класирането остават същите отбори, АОЕ, Берлин и Рощок и Падерборн. В следващия клип, в който Ахен гостува на Унион Берлин.